Здравейте хора в новия епизод, първи епизод на новия сериал, който създадох, който се казва Crazy City. Снимах, това ще бъде първи епизод, обаче аз снимах до преди малко, преди 15 секунди може би. Снимах клип за 12 минути и защото съм много глупав, като свърши клипчето ми изписва да цъкна да продължа и да изтрия или просто да снимам друг клип. Аз цъкнах в Delete и изтрих клипчето и сега трябва да снимам от начало. Опа, скелета. Добре. Няма скелет. Бам. Не. Ще фарма храна, защото нямам никакво. Сме супер гаден мат. Но Crazy City също е кур. Така. Хома го правих 12 минути, както казах. И клипчето беше 12 минути. Точно на края на клипчето свърших хома. Самия хом е добър според мен, развих се. Но нищо не видях, защото изтрих клипчето. Ето го отвътре как е. Сложих ограда за прозорче, защото не ми се държеше за саунд. И сега нека сложим тия... Почвах да спекат. Дори хора ще се върнем след малко. Ето ми много. Така. Разправя за хума. Мисля да направя някакво... Пак някакъв хум, обаче там отгоре. За клипчето пак ще го направя 10 минути. За тия 10 минути не знам какво да правя. Ще нацепа малко дърва и може да ходя после да копам. Но не съм сигурен. За да копам ще ми трябват място в инвентара. Аз нямам никакво тече, да се разтоваря нещата. Стринг не ми трябва. Това не ми трябва, това не ми трябва, това не ми трябва. Стрели не ми трябват, кости не ми трябват. Врата не ми трябва. И... да, това е. Опа, сори. Така. Накъде си тръгнал, там имаш мина. Не, мината ми не е там. Мината ми е там горе. Защото така горе намерих доста неща. И торча съм сложил, който е добре. Бях намерил. Нека си взема Wooden пикекса и да вземем торчове, да сложим един тук и да продължим с Wooden пикекса. Да купим кол. След като кача този клип, искам да се абонирате, ако ви харесват клипчетата ми. Защото винаги съм искал да съм ютубър. Мечтата ми не се осъществи и накрая разбрах за Mobizen, приложението, през което снимам този клип. И започнах да качвам с него.
Ще ви стигне до пета тук. Вече е студен. Тук съм хора. Добре, доста повече. Сега сме на високо ниво, тъй че след малко мисля да почна да купам на по-ниско ниво и да почна да потърся малко диаманти, айрон и всякакви такива. Тъй сега ще скупам и този кол, за да видим с какво да правим торчове. Така. Не знам, през моят пизен дали мога да слага такова интро, но със сигурност няма да може. Добре, нека направим торчове. Тя съм толкова. И празно само кол. Само едно ще ви кажа, хора. Преди да тръгнете към мина, да копате някъде, си вземете задължително. Не задължително, просто така всеки случай. Наберете един стак дърво и почнете да копате. Един стак или половин стак, за да има какво точно това да направите. Да имате за торчове. Голям овца и бейби овца ли това? Мисля, че 9 кабелстона не стигне да си оправя къщата тук. Да направя горе-долу така добре. Така. Има 4, 1, 2, 3, 4. Ще да е по-добре. Пък е много камък. Сега ще оставим така. През това време ще нацепа акациево дърво. За самия поход на къщата. Добре, успях. Ябълка. Добре. Сега не се страхувам, защото няма такова. Ще го изкопам това. И с акациевото дърво. Това мисля, ще стигне. Да, ще е много. Също животите да не могат да влизат. Вой хората, този монстър там майстера. Той сплаши. Торчето горе. Да подменим какво да. Нека гризнем с пазълка на сливане. Къдем това. Поставим ламбото. И да полегнем. Добре спим. Така.
този епизод явно няма да скопаме, защото достигнах 10 минути. Надявам се клипчето ви е харесало. Ако е така, дайте лайкче. Пишете в коментарите другия път в Crazy City какво да правим. Какво да правя. Какви къщи, какво нещо да правя. Харесайте, лайквайте и до скоро.